Камилското мляко традиционно се смята за регионален специалитет, предлаган основно в Близкия изток, Северна Африка и части от Централна Азия. Консумира се от номадите и народите в пустинните региони. Днес ситуацията е различна. Камилското мляко постепенно излиза от регионалната си роля и намира място в глобалната индустрия. Повишеният интерес се дължи на няколко процеса: промени в хранителните навици, застаряване на населението в развитите страни и засилено търсене на храни, които носят конкретни ползи за организма. Камилското мляко се отличава с по-високи нива на витамин С, желязо, калий и калций в сравнение с кравето при по-ниско съдържание на наситени мазнини. Тази комбинация го прави привлекателно за хора, които търсят подкрепа за имунната система, по-добър метаболизъм и по-пълноценен хранителен прием. Друго важно предимство е по-ниското съдържание на лактоза.